Здравейте, сега ще ви покажа как да си правите задания в SEO Sprint. Значи ето, отворя съм едно задание и сега чета условията. Какво пише тук? Отида на YouTube и да пускам този надпис. Ето, поискал съм. И намирам канала с този автор. Пише да отида на него. Четем всичко, каквото пише. Не пропуснам нищо. Пише да отворим някое видео, което искаме и да стоим на него 40 секунди, обязателно да кликнем на рекламите, които са вдясно или долу. И да направим 3-4 прехода по тези реклами. Ето. Какво иска да направим? Да напишем IP-то, да сложим 3 видеота, които сме разгледали, с 4 реклами по тях. Ето, сега ще отворим първото видео. Само къде това няма реклама. Отворим това видео, примерно. Ето рекламата е отдясно. Отворя някакво друго видео, примерно това. Ето е рекламата. И отваряме трето видео. Между тези две реклами се повтарят. Ще отворим друг браузър, за да ни покажа различна реклама. Ако рекламите са еднакви, няма да ви платят. Така, харесвам видеото, да видим някакво друго условие, ако има. Трябва да напишем и коментар, някакъв коментар. Ето нашия коментар. Само че има един проблем. Тук са 33 секунди, а в условията пише да изгледа на видео най-малко 40 секунди. Затова ще отворим някой друг клип, който е на 40 секунди. Ето сега оставям един коментар. Отваряме първата реклама и седим в нея 1 минута. С това време може да копираме видеото, защото тук пише да сложим надпис на видеото, което сме изгледали. И отиваме в рекламата да поседим вътре 1 минута. С това време мога да направим някакво прехода по него.
един преход. В указанието си иска да направим 4 прехода. Един преход. Два прехода. Три прехода. Ще направим още един преход. Примерно ето тук 4 прехода. Готово. Така. Разделим да не по-отълно. Така, 1 минута мина. Отиваме на следващото видео. Останете някакъв коментар. Кажете е смислено. Отваряме рекламата. Скопираме видеото. Отиваме за жително на рекламата. Това е постоим с мишката в 1 минута. Един преход. Втори преход. Трети преход. Четвърти преход. Ето това ще ни преход за всеки случай. Така. Понеже тук рекламата е тук, е една и съща, ще отворим тази реклама, която е долу. Ако слагам някакъв коментар. Отваряме рекламата.
принцип, опасността е за този, който пуска рекламата. Ако не стоим една минута в тази реклама, след това този човек може да го банат и се загуби примерно всичките пари заради нас. Естествено, това ние няма го разберем. Ако почваме да излизаме от рекламата, правим мръсна на човек, защото не е хубаво да някой да пострада заради нас. Той може да ти плати после тия пари, обаче ще го банат. Защото от Google искат всички реклами да се изглеждат на една минута. Един преход. Втори преход. Трети преход. Четвърти преход. И сме готови с... Да направим още един преход някъде за всеки случай. И сме готови с това задание. Ето. Цъкаме апдейт отчет. Готово. И това е всичко. Това е цялата работа. Тези реклами няма ги затварям, да ще цъкне така още по един път от тях. Хубаво е да стоят поне още 10 минути. В всеки случай, за да не бълна човек после. Това задание може да се попълва всеки ден. Пише, че е многоразово. Ако мога да видим отзиви на хората, които са оставили, които са не били плащани. И това е цялата работа. Благодаря за вниманието.